Гледай сега какво ще стане. Когато сме доближили на нужното разстояние моторното возило... Дай сигнал. Без съвети, значи. Минахме тая сапонера. Сапонера. Ново 20. Защо те спира? Те да го знам. Какво е, бе, другарю? Документите на колата, моля. И шофьорската книжка. Всичко е вред. Сега ще видим дали е ред. И аз сега, другаре водач, можеш ли позна какво нарушение си извършил? Сега гатан ти ли? Нищо не съм извършил. Нищо казваш, а? А трабана по-надоле, кое задмина? Та какво от това? Ти кажи какво. Какво трябва да даде водача при задминаване? Сигнал, ама аз дадох. Сигнал даде ти, ама друго какво трябва да даде? А? Мигач. Виж ли, че знаеш? Ама аз мисля, че дадох. Абе, ти мислиш, ама не даде. Това смисъл не си кола не кара. Аз нали те гледам? Я да я лев сега. 10. Така. Изправница, както виждаш. Това е лошо, че са изправни, а ги не даваш. Какво ще стане с тебе сега? Стояне, какво ще стане, като ти дръснеме на забележка? Лошо ще стане. Лошия? Като сте решили да разваляте на хората неделята. Ние ви разваляме неделята, значи, че не знаеш правилник. Ама защо ще му пишете сега, бе, другарю, за един мигач? За колко става катастрофата, ме, другарко? И ти се не бъркай, като говорим с водач. Остави го. Ако ще пише, да пише. Ето и детето разплакахте. Ти не меше детето от тази работа. Аз не плача. Айде. Бегай сега, ама да знаеш, че за мигач и талон вземаме. Разбрано.